Здравейте, мили и прекрасни момичета! И днес продължаваме темата за запазване на репродуктивното ни здраве, за профилактика на нашето гинекологично здраве и за това как по-бързо да забременеем и да видим те желаните наши две чертички. Продължавам темата, която е свързана с антиоксидантната вода. С това колко е нужно да насищаме нашето меню на антиоксиданти. Кои храни са антиоксиданти? Всички плодове, зеленчуци, кълнове, зеленолистни, микроводорасли, изобщо храни, които са живи, чието оксидативно-редукционен потенциал е с минус. ОПР е с минус. А всички от тези, които са с положителен, те ни разбодляват, подкиселяват нашия организъм и съответно понижават нашето здраве като цяло и съкращават нашият репродуктивен потенциал. Сега, в това видео съм ви подготвила информация, чрез която искам да ви покажа всъщност какво става в организъма и че дори само чрез нашето дишане всъщност ние се окисляваме, защото приемаме кислород. Няма как ние да престанем да дишаме. Затова трябва да намерим начин, чрез който ние да компенсираме този оксидативен стрес. Много често хората си мислят, че сега искам да ви обърна внимание точно на това. Наливам алкална канген вода. Само да кажа какво правя. Наливам алкална хидроген вода и съответно вода от чешмата. Така. По закон знаете, че трябва да ни е 7 pH-то. Да кажем ето така. Само да разбъркам. Така. И това ни е ето тук, силно алкалната вода. Ето така. Значи това е тази от чешмата. Да кажем колко е тя. Към шестица отива. А трябва да е седмица. И ето това е нашата водородна антиоксидантна вода. Така, какво се случва в организъма, когато дишаме? Сега, какво се случва в организъма, когато дишаме? Ето сега с тази сламка ще имитирам всъщност какво става в организъма ни, когато дишаме. Виждате тази вода, тя е горе-долу с, 6 и малко. И ето, когато пием такава вода, какво става? До 6 преброих. Виждате как се промени цветът на водата. Тя стана абсолютно кисела. Ето, виждате какъв е цвета и съответно какъв е цвета на водата. Как се промени той. Това се случва и в нашия организъм. Така, и сега същия експеримент го правиме и с антиоксидантната водородна вода. На първото дишах 6, докато отброявах до 6, на тази вода дори отброих до 10, за да мога още повече да я тествам. Виждате ли, в нея не се получи никакво окисляване. По този начин всъщност, пиейки такава вода, нашият организъм се пази. И се запазва нашето репродуктивно здраве, съответно качеството на нашите яйцеклетки. По време на бременност изключително полезна, за това вашите клетки да са хидратирани, да оттам вече вашият организъм, вашето бебенце максимално добре да се чувства,
цялостната среда, в която то да се развива, да е максимално полезна. Когато чрез храненето искаме да компенсираме оксидацията, това окисление, това ръждясване на нашите клетки, как трябва да построим нашето меню? Трябва храните, които ни окисляват, да кажем месо, пържени храни, някакви там готвени неща, те да са една част. И срещу тая една част, да кажем една длан, да има три части, едно към три, да има алкална храна. Салата, чушки, домати, краставици, сега зелето е изключително сезонна храна и изключително полезна храна по принцип. Така че, когато се храните, по този начин построявайте вашето меню. 1:3 киселинна към алкална храна. А истината е, че вода пием всеки ден. Не можем да съществувам без вода. Самите ние сме вода. И наистина има значение каква вода пием. Водата от бутилки не е алтернатива. При само промяна на 4 градуса тя се насища на микропластмаса и изключително вредни съставки, които унищожават репродуктивното здраве на жените. Следват проблеми, безплодие, миоми, ендометриози и така нататък. Микропластмасата е един огромен бич на днешното ни съвремие. Така че бъдете разумни. Внимавайте каква вода приемате и съответно, ако прецените, че тази информация, това видео ще е интересно на ваша приятелка, която се бори за детенция или е в процес на инвитро процедура или е бременна, споделете и го наистина да има тази информация. Пожелавам ви всичко най-добро, ваша онлайн акушерка Деси Костова. Чао!